отредено ние да водя тази презентация днес, която ще бъде за маркетинг, за клиенти, за купувачи и така нататък. Преди да започнем, искам да направим един нетворкинг. Нещата да си вървят. Само микрофона по-близо до устата. Добре. Да те чуят. Окей, направил съм презентацията handmade, т.е. писал съм на листи, след това всичко съм сканирал и съм го подредил. Може би най-малко заради това ще запомните моята презентация, защото тя не е компютърна, малко по-така old school. Занимавам се с организиране на събития, също така с бизнес услуги и с икономически взаимоотношения между България и Русия. Така, както вече казах, преди да започна да направя един нетворкинг, за да може тази презентация да бъде по-целенасочена, да решава разни ваши казуси и да можете да намерите вие решение на разни ваши ситуации, сега ще дам микрофона да всеки да си каже как се казва, какво се занимава и какви цели има. Буквално 5 думи. И всеки предава на другия, след като последния се каже, ще взема микрофона, аз ще се запиша всеки как се казва, пък и другите ще могат да чуят. Аз някакво доста познавам, естествено, но и другите ще могат да чуят кой друг е в залата и кой с какво се занимава, какви цели има, така че след това да може евентуално да се направите и вие самите нетворкове и така давам микрофона. Здравейте, аз се казвам Никола Нин. Занимавам се с маркетинг, продажби и рециклиране. Целта ми е да развия уебсайт, мобилно приложение в областта на рециклиране. Здравейте, казвам се Цветомир Върбанов. Занимавам се доста неща, но аз съм тук да видя интерес и други нови хора, които имат желание да се занимават в тези области, които те първо не видят в България. Здравейте, казвам се Захари Барбо. Занимавам се с управление на IT проекти и целта ми е да се развия в тази област, както технически, така и икономически. Здравейте, аз съм Теодор. Занимавам се с метали в принцип си метали фирма, но в момента организирам един уебсайт за онлайн търговия с дрехи. Значи това е новото и заради това съм тук и ми интересува да слушам. Аз съм Апил от специална гимназия по икономика Иван Българов. Може малко по-силно. Интересувам се от застраховане, от финанси, затова това събитие е много интересно и Утре ще бъда аз при вас. Добре. Здравейте, направим Старос Мединов от професионална гимназия по машиностроение и транспорт и това наприча. Окей, няма какво да се притесняте ви. Не бим, не хапим тук, трябва да знаете. Други неща? Здравейте, Шемол Ясин се казвам, инженер съм по професия. Целта на посещението е споделянето на идеи и създаването на контакт. Благодаря ви. Направихме един малък нетворкинг на Newbie School, една от нещата, които управлявам. Само да ви кажете, понеже не чух вашето и вашето име. Апи. Апи. Че с двата ли снимаш? Нека да бъде с Моля? Окей.
какво може да започнем тази презентация? Когато имаме даден продукт, когато имаме дадена идея, ние трябва да разберем какво ще правим с тази идея, как ще я лансираме. Ние трябва да направим анализ. Анализ обаче на пазара как се прави? Има ли ясно виждане как точно се прави анализ на пазара? Или частично виждане на някъде? Като положим, че има някъде. Добре, по принцип много литература може да се изчете на тази тема, как се прави анализ на пазара, но аз съм стигнал до две много простички такива, как да ги кажа, две правила за анализ на пазара. Когато е нужно нещо да се анализира, как то ще бъде прието на пазара, изхождайки от самия пазар. Още речение изходим от самия пазар. Имаме даден продукт, искаме да разберем той как ще бъде прият на пазара и колко ще се продава. Нали така? Идеята за анализа на пазара да може да разберем колко ще продаваме в бъдеще и колко ще можем да печелим. Добре, наскоро се наложи да направим един анализ на пазара на един конкретен продукт. Всички познавате. Става въпрос за българския лукум. Тъй като управлявам фирма, която се занимава с бизнес услуги и едната от услугите, както вече спомена, взаимоотношения между България и Русия. Трябваше да изследваме каква ще е колебността и колко ще се продава и изобщо колко се продава или би се продавало българския лукум на руския пазар. Ние най-елементарни сметки, просто за да разберете, да си направите виждане за конструкцията на един анализ на пазара, изхождайки от самия пазар. Българския лукум е така или много известен не само в България, но и по цял свят. Русия също не е изключение. В Русия хората много обичат да пият чай. Те пият чай по 3, по 4, по 5 пъти, колкото по-населено отиваме, толкова повече пъти на ден пият чай. А към този чай те обичат да най-често не слагат захар в този чай, а се взимат някакви сладки неща. Бисквитки, шоколадчета, не е изключение лукума, разбира се. Но тъй като това е все пак чужд продукт за техния пазар, сега ние тук да харесваме техните неща, нали? Да, може, но в известна степен. Да трябваше да разберем колко ще се продава на годишна основа лукум в Русия. Много проста сметка. В Русия колко души има? Някъде по 150 милиона. Да, толкова се горе-долу. Да речем, че трудоспособно население са 1/3 от тях. Просто предполагаме, в момента не владя някакви конкретни точни цифри. 50 милиона. От тези 50 милиона колко души на година ще си купят лукум, ваше предположение? Проценти. 5%. 5%, така ли? Да. Други? Под един. Други предположения? Да, горе-долу познахте някъде там, около между 2 и 4% горе-долу реалния процент на хората, които ще си купят поне веднъж в годината лукум в Русия. Окей, да сметнем, че средно 3%. Нали, от 50 милиона 3% са 1,5 милиона. Добре, 1,5 милиона души. От тях колко наистина ще си купят? И предполагаме, че те ще си купят, схващате ли, тук има много тънка на такава заимственост. Ние предполагаме, че 3% от платежоспособното население ще си купят, но колко реално те ще си купят? 10%. Реалистично ли? От 150 милиона станаха 150 милиони и половина, станаха 150 хиляди. 150 хиляди е една горе-долу вече реалистична цифра. Значи 150 хиляди опаковки лукум, ако ние ги пръснем по, да кажем, 15 града, това са 10 хиляди опаковки в един град. По 15 града, това е 1 милион градове, големи, така че напълно реалистично да се влязат тези опаковки на пазара. По 10 хиляди в град, 150 хиляди като цяло. От 150 хиляди ние, ако имаме, примерно, доставна цена, излиза от фабриката на 1 лев,
1 лев, стига там от складова база с логистика, с платени мита, ДДС и така нататък, колко предполагаш? 3 лева. 2. Други предположения. В лева, да е по-лесно. За руския пазар. Стоката е излязла от фабриката тук в България на 1 лев. Там на колко е стигнала. Вече готова да излезе в търговската мрежа. 5 лева. 2,50. Малко с максималистката я карате спрямо руския пазар. Не е толкова много. Реално стандартът е труд, но аз казвам още без печалбите на фирмите. Ага, значи 1,50. Не в магазин. Тя е стигнала в склад там. Тоест, тя се лев 50, реалистично, нали? Лев 50. Имаме 20% ДДС, транспортни разходи, мита, това. Да кажем, че е лев 50. Да предположим, че в търговската мрежа тя влиза на 2 лева и вие печелите 50 стотинки марж, ако вие владеете склада там. Просто допускаме, сега не казвам, че това са реалистични цифри. 50 стотинки умножаваме по 150 хиляди. 75 хиляди. 75 хиляди лева на година. Да. Това е печалата, която може предварително да се планира. Горе-долу. Сега, та има малко марш за... Това е за... Вие сте закарали там, във ваш склад, и вие сте продали на едро на 2 лева. На 1,50 сте излязла цена, на 2 лева сте продали на едро. Значи, ето нали схемата как, изхождайки от пазара, може да се направи една предварителна, поне такава една базова схема на потенциалните приходи от даден продукт на годишна основа. Пръскайки 75 хиляди на 12 месеца, получаваме около 6 хиляди, 6 и нещо, толкова, да. 6 хиляди и нещо лева доход на година, т.е. на месец, изхождайки от годишната основа. Това разпространявайки го по 15 града, т.е. 6 хиляди, ако разделим на 15, ето цифрите стават все по-малки и по-малки. В крайна сметка възниква въпросът, а струва ли се? Се вземат и другите разходи за фирмата, за обслужване и така нататък. Именно, да. И не. Ето, нали, реално анализ на пазара, как фон на една салфетка и сметнат за 5 минути, може да стане ясно дали се струва или не се струва. Ако се струва, как се струва? Защо се струва? Защо не си струва? Ако ние, примерно, имаме на 1,50 там, но го продадем на 3 лева, вече имаме 3 пъти по тази цена. Но пак дали се струва? Там вече трябва да се влезе в конкретика. Ако беше за Европейския съюз да се ДДС-то от съдбърко, може и да стане работа. Той там става връщане на ДДС, защото в момента, в който ти го изкараш от тази граница, тебе ти го връщат. Но зависи каква е фирмата тук, дали е по стандартна регистрация по ДДС, т.е. дали ще са 3 месеца ще върна ДДС-то, или ще го върна след 40 дена, ако 70 дена. Да, тук имаме разни такива вече нюанси, които в доста един по-задълбочен анализ могат да излязат и може вече съвсем конкретно да стане ясно на къде вървят сметките, кой как и така нататък. Това е анализ на пазара, изхождайки от самия пазар. Неговите потребности от вашите възможности. Но има един друг начин за анализ на пазара. Изхождайки от самия себе си. Искам да се занимавам с това. Да, супер, нали? Примерно, много спечелено, образно или IT услуги ще продаваме за Германия, или ще изнасяме, не знам, поп за Швейцария, няма значение. В това чувал съм, че в това имало много пари. Много добре се печелило в момента от телевизията. Искам да ви кажа. Много неща много се печели, ама
дали на мен са ми присъщи. Тоест, мен аз имам всеки да може такъв въпрос да се зададе. А присъщо ли ми е това на мен, аз да го правя. Да подавам коли, или да подавам консерви, или каквото и да е друго, или IT услуги, защото просто са печели. Все пак ние сме хора и освен на рационалното, което разчитаме, като сядаме и смятаме на неща, ние трябва да слушаме и сърцето си. Да. Обикновено предприемачите имат силно развита, т.е. мога да го формулирам така, колкото по-успешен е един предприемач, толкова по-силно развита интуиция има той. И толкова повече слуша сърцето си, а не главата си. Главата общо е един чувал съм сравнение и съм чел сравнение, че главата е като един компютър, като един процесор. Ти му задаваш задача, а той търси в паметта да го намери някъде. Но не винаги решенията на новите задачи се съдържат в старата памет. Даже много често в ежедневието на предприемача почти няма решение от стари някакви задачи. Всичко е ново. Всеки ден нови задачи с нови решения. Затова е много важно да се слуша именно какво, как го казвам, вътре, самото тяло. Той трябва да слуша тялото. Това е. Ако боли, при дадено решение, при даден подход, при дадено стечение на обстоятелството. Има болка, физическа болка, аз най-често чувствам болестта на сърцето, най-често от горната страна, към рамото. Ако има болка, значи неправилно правя неща. Колкото и добър да е пазар, колкото и да е някакъв там обещаващ, супер начинание, айде сега ще излизаме на английския пазар, ще продаваме или си какво. Ако тук вътре не е спокойно, аз го зарязвам това. Ето двата начина за анализ на пазара. Изходите от пазара и изходите от себе си. Добре, да кажем, сме направили избора на продукт, направили сме там каквото е необходимо. Свършили сме си домашното, както се казва, и сме пристъпили напред, следваща стъпка, да дефинираме нашите купувачи или кой ще купува нашата стока. Обаче вижте тук как така с закачка е посочено купувачи и потребители. Усещате ли разликата? Да, близко, добре. Други предположения. Кой е купувач, кой е потребител? Малко е подвеждаш въпроса, нали? Уж има нещо, пък не може да го дефинирам точно. Така се усеща. Извинявайте. Това е наистина доста една хлъзгава тема и тук трябва да се внимава. Защото има наистина две категории клиенти, към които винаги насочвате вашите продукти. Винаги. Може да се дефинира по този начин. Това, както и всичко останало, съм го рисувал аз. Не съм ползвал никакви пейнтове и така нататък. Това си е с маркер. Значи, виждате кутия, това е нещото, което вие продавате. Виждате, примерно, един възрастен човек и едно дете. Играчката я купуваме ние, не детето, нали? Ако вие продавате играчки, то вашия клиент, т.е. вашия купувач е възрастният човек, но вашия потребител е детето. Разбирате ли? И вие трябва да си харесате първо на единия, после на другия. Или първо на втория, пък после на първия. Но така или иначе вие трябва да си харесате еднакво добре и на двамата, така че да ви купят. Да купят вашия продукт. Иначе няма как да стане работа. Ако не е издържано и по двете категории, и към категорията, кой ще купи вашия продукт, и към категорията, кой ще го ползва, нищо няма да се случи. Мисъл, даш продадете веднъж и край. Този клиент повече няма да се продаде. Сега тук не съм включил презентацията, но сега се сещам за един много добър пример. Сещате ли си количките Matchbox? Да? Сещате се, супер добре, ето. Мъжете вдигнаха ръка. Matchbox. Сещате се. Едно време струваха 2,50 в магазините и беше голям зор да изводиш майка си или татко си да ти купят. Или там някой друг.
Количките бяха много добре, много красиво направени като опаковка. Не сещате какви хубави бяха като опаковка, като външен вид. Веднага грабва. Един родител веднага вижда, това е нещо интересно. Детето също го вижда. Родителът, да кажем, се подвежда по опаковка, той не знае какво е съдържанието. И той купува играчката. И ви дава ръцете. И вие се сетите сега като малко дете, как се кефите на тая количка Matchbox. Добре, обаче какво се случва, ако играйки с тая количка, на втория ден те се чупи? Родителът няма да купи втори път, нали? Не си много съгласен. Как мислите? От родителя, добре, родителя ще купи пак същата Matchbox и тя пак на втория ден ще се счупи. Той няма да вземе повече Matchbox, нали? Или някаква друга марка, просто нещо друго ще вземе, защото тя се чупи, тя не е надежда. Ето по този начин, да, той може да предполага, че е по-качествено. Той реално ще се подведе пак по външния вид, но тя не е качествена, тя пак се счупи и той накрая ще намери марка или вид, който не се чупи и ще бъде доволен от него. Именно, нали? И той ще може да купи. Така е, но тук пак дефиниране точно на как трябва да бъде харесан продукта едната от другата група. Ето и още няколко примера за купувачи и потребители. Авточаст. Купувача най-често не сте вие. Отивате, закарвате си колата в сервиза и те ви казват, вижте се, сега ще трябва да купиш маслен филтър, ще трябва да купиш ангренажен ремък, нали, и ти казваш, хубаво, добре, вземи там. Даваш парите, твой клиент, нали, ако ти произвеждаш авточасти, твой клиент не е онзи, който ти ползва частта. Твой клиент е собственик на автосервиза или собственик на магазина за авточасти. Но твой потребител е клиента. И потребителя, ако след 5 дена изпищи, че му се е изчупила частта, която тук ще е била сменена, той ще го нахока сервиза, ще нахока магазина и така съответно ще нахокат производители и няма да се върнат повече, няма да стане, нали, покупка отново и отново. Още един пример за купувачи и потребители, който има приятелка или който да им обичате данните за вашите приятели, най-вероятно, нали, ако сте в такива отношения вече по-към семейни, по-обсъди кой купува вкъщи. Но мъжете, жените най-често. Ето пак имаме същата взаимовръзка. Купувач и потребител. И жената много стриктно ще следи и после да не се да се скъсат. Като се скъсат, значи не са качествени и няма да купи повече от тази марка. Така че това е много важно да се ориентира всеки един продукт към тези две групи хора. Купувачи и потребители. Окей, да кажем, че вие сте свършили и това домашно, така сте подходили добре, направили сте много добър продукт за едната и за другата група хора, те вече започват да се връщат, но дали ви създавате завладяващ нужда за покупка в тях? Какво ще рече завладяващ нужда за покупка? Предположение. Нещо, на което не може да устоиш, нали? Нещо толкова силно, че да накара да купиш моментално. Това малко граничи със следващото. Устойчиво конкурентно преимущество. Реално човек, като създава даден продукт, трябва да вложи в него нещо, което е изключително само при него. Което само той има, който само той може да даде пред всички останали, така че клиентите да идват само пред него. Няколко силни примера за устойчиво конкурентно преимущество или създаване на завладяващо нужда за покупка. Какво направиха Groupon, примерно, преди години? 2008 ли беше? 2009, когато се появи Groupon. Някъде 2008 беше. Какво направиха? Те казаха, всичко това, което вие купувате във вашия град, сега ще купувате от нас с
отстъпка между 50 и 90%. И хората казаха, вау. И Групон стана за много време супер голям оператор на такъв тип услуги. След това тръгнаха много клонинги на Групон по целия свят и те малко, че малко не успяха на време да усетят мощността на това и да го запатентуват в целия свят, защото всички останали тръгнаха по техния модел, защото и в България се появи Граво, който сигурно няма човек, който да не познава Граво и да не е ползвал услугите. Същото, само че на местно ниво. Ето, устойчиво конкурентно преимущество. Ние ще ви проведем това с много голямо успех. Само ние. Да, след това се наведиха още много други сайтове. Така или иначе, това си беше един модел, който на време избухна, точно във времето, когато най-нямаше пари, след кризата. И на време се разви и все още продължава да дава много добри така услуги и хубави неща на хората. Ето, пример за завладяваща процедура. Как човек влиза на сайта, вижда нещо, което много му харесва и веднага купува, защото той е с много голяма отстъпка. Алюр, какво е завладяващо конкретно преимущество на този парфюм? Някой познава ли го като парфюм? Ползвате ли го? Много добре, супер. Ами, какво направиха Алюр? Алюр първо направиха не спортния вариант, т.е. това е спорт. Те първо направиха прозрачната бутилка. Направиха изключителен аромат, много добре разпознаваем. И вместо да пуснат на стандартната цена за този тип парфюми на около $50, колко така стандартна цена, те му качиха цената с около 40-50%. И изстреляха спортен вариант на същия. Интересното е, че те продадоха същото, но по-скъпо, като вдъхнаха от него елитарност. И това стана тяхното изключително конкурентно преимущество и хората бяха завладени от това да се окупят. Когато излезе още Алюр, аз тогава живея в Москва, имаше опашки за Алюр, просто не стигаше смисъл. Имаше едни много големи магазини, които не знам дали още съществуват, Арбат Престиж, просто зареждаха и жените, пак да се върнем на предното, жените много яко купуваха този парфюм. Да. Кое е конкурентното преимущество и изключителното в ДАВ? Ето това не е сапун. Това е крем. Миещ. Те така го отнасят. В ДАВ имат 30 или 50 или колко процента приема. Тук напише. Малко така, изкарано с нещо, което е плюс или недостатък на продукта, малко изкарано с хастара навън и поднесено по някакъв друг начин, дава конкурентно преимущество. Също важи и за Групон, за Граво. Реално, когато Граво стъпваше, в смисъл, тръгваше още в България, аз бях част от екипа на Граво за Варна. В смисъл, ние го стартирахме. Тогава нямаше нито една обява за Варна. В смисъл, май имаше само една вече, минала. Това беше зимата на 2008. Не, извинявам се, на 2010 може би. 2010 есента, началото на зимата. Ами, трябва да ви кажа, че търговците много се търпаха. Те не искаха да пускат обяви, защото смятаха, че по този начин се стрина пазара. Но ние там натискахме върху това, че спокойно, вие просто дайте, вие не смъртвате цената постоянно, вие смъртвате временно. Само за малко, за няколко дена, и заради това, че за няколко дена хората го купуват. И само за няколко дена вие
няма да е свалителен като цяло. Хората, които дойдат от обекта, вижте това, на full price. А пък като влязат в сайта, ще се купят на половин цена. Бизнесът много се дърпаше тогава. И трябваше, може би, година да се възприема модела. Ето, нали, пак нещо, което е уж минус, пък плюс. Малко преекспонирано в добрия смисъл на думата нещо, става конкурентно преимущество и завладява хората те да си купуват. Това познавате ли го като продукт? Има ли някой, който го познава? Ето това. Това е нещо, което ползвам от няколко дена. Няма да кажа фирмата, за да не звучи като реклама. Нарича се дискрипка. Това нещо си го носиш където си искаш. Той има батерия вътре. Ето по-отзади на батерията. Като го включиш, то хваща 4G мрежите и ти пуска Wi-Fi сигнал. Където я се намираш, няма значение къде, ти подхранваш с интернет един или няколко компютъра. Това вече не са уния флашки, да сещате. И нека да ходиш по кафенета да ловиш интернет. Да питаш за пароли. И да се надяваш като трябва много да няма парола. И да не става, да не можеш да се включиш. Това ти е в джоба. И ти ходиш с него и ако сте, да кажем, двама, да кажем семейство или няма значение, партньори, пътувате някъде. Сега да трябва да отидете по работа някъде. Това го взимате просто с вас и се го карате. Където ви трябва интернет, просто се го включвате и имате интернет и двамата. Не е задължително вие двамата да имате флашки към някой мобилен оператор, ще имате интернет. Хитро, не? Това отскоро в България. Единствено в момента малко стряска цената за абонаментите за обслужване, но аз смятам, че в течение на времето ще падне и ще може да стане много по-достъпно за хората. Ето отново нещо, което го няма, което е много необходимо и което създава абсолютно необходимо за хората да го имат и по този начин купуват. Окей. Нещата, иновативните неща са, както можахме да видим някакви примери, са най-различни. Но те трябва да са простички. Моделът, който давате, той трябва да е много лесно за възприемане. 3 стъпки. Бях чула на такава презентация. Дава моят модел е много лесен за възприемане. И сега ще обясня. Първо, и се започва да кажем 3 минути ми обяснява какво е първото. Второ, и още толкова ми се обяснява. Чакай. Това не е просто. Просто е да го кажеш за 5 секунди. Да го кажеш за 10 секунди. Това е просто. 3 стъпки. Интернет за всички. Мобилен. Wi-Fi. Взимаш си го и няколко компютъра захранваш с Wi-Fi. Кратко, просто и ясно. Да, не е нужно да отделно сапун, отделно крем за тяло, да е в едно. Кратко и ясно. Също важи за останалите грабове там, напълно. Купуваш същата услуга там. Тези салон за красота, или там имат всякакви услуги, фризьорство или там вечери или всичко останало, купуваш по половица. Кратко и ясно. Не бива да се правят някакви сложни продукти или да твърде много да се обясняват нещата. За да мога да бъда по-ясен относно тази точка за простичко. Как в глобален мащаб, когато дадена фирма прави от сложно просто, как печели? Администрираш сайт. Сложно. Много най-различни такива, даже не знам как да ги нарека, тъй като аз не съм много IT и така технически насочен човек, но най-различни опции имаш, като администрираш сайт. Тук да кликнеш, там да направиш едно, второ, трето, има някакви сложни зависимости между тези опции. Може някъде да сгрешиш, нещо да щупиш. Администрираш сайт, сложно. Просто го допускам, нали? Сега има някакви доста по-модерни сайтове, вече, които не са толкова сложни за администриране, но като цяло. Администрираш Facebook страница. Простичко.
Защо Фейсбук спечели бизнес потребителите в целия свят? Защото е елементарно. Като се връзва вече към профила, не е необходимо ти да купуваш хостинг, да купуваш домейн, да качваш ако е някаква платформа, да я програмираш, да си я качваш на сайта, че трябва някой супер специалист или не чак толкова голям специалист, че да ти настрои сайта, да ти го направи, да ти го това, да ти го това. Това е просто Фейсбук за бизнеса. Влизаш в своя си профил, правиш си служебна страница. Настройваш и адреса да е friendly, да е читаем, качваш си снимки, качваш си текстове, всичко е готово. Ето защо Фейсбук спечели бизнес потребители. От голяма степен Фейсбук е популярен и защото спечели бизнес потребителите и хората могат да си правят фирмени онлайн страници. Без да е необходимо да имат сайтове. Даже в пазари като източноевропейски, където нещата все още са много в зародиш, ако се касае интернет, хората предпочитат да имат Фейсбук служебна страница, за да имат поне нещо, някакъв онлайн ресурс. Защото или примерно няма пари за сайт, или да се занимават с това и на твърде пременемко, или енергоемко, или как да го дефинирам това, пари, емко, или смисъл, иска пари, иска внимание и така нататък. Това всеки може да го администрира. Сложно. Фотоапарат с лента. Колко пъти се е случвало да отидем някъде, уж някой бил сложил правилно лентата, цяла вечер правим пози, понеже там са 36 или 24. Не се сещате как беше. Штракваме, накрая отиваме на фотото, казваме ето на това фотоапарат, скалите на снимките, те ви казват, ами вие не сте сложили правилно лентата и тук няма нито една снимка. Сложна работа. Штраквай, купуваш ленти, зареждаш ленти в тъмното, да осветиш, штракаш, въртиш, после наливаш обратно, лентата я носиш фотото, те ти разпечатват снимки, по такъв начин. Няма как. Сложно. Просто цифрови снимки. Всеки може да штрака, всеки може да се ги вади на компютъра, като трябва да хартиш, че си ги изкарай на хартия. Сложно. Носители, всякакви носители. Компакт дискове, аудиокасети, видеокасети, мини-диск, такива като касети, дискети, билети за самолети. Не се сещате, преди билети за самолети ни писаха такива книжки за ти диго. Те специално да ти го напишат в касата. Половин час се занимават само с тебе да напишат билета. Не дай си Боже нещо да сгрешиш. В смисъл те да сгрешиш. Или да го изгубиш. Вода работа. Всякакви носители, лошо. Няма носители. Остичко, елементарно. Файлове. Всичко е на файлове. Прекрасно. Простичко. Когато се създава даден продукт, трябва да е простичък за употреба. Иначе няма да живее дълго. Никак дълго няма да живее. Още един пример, в който е доста по-наболял от всички останали, които дадох за просто и за сложно. Нещо, което леко се отива и много от хората се съпротивляват, но влака е тръгнал и няма как да се случи. Сложно. Продавачи. Човешки фактори. Не визираме конкретния човек, просто продавач в магазин. Какъвто и да е магазин, какъвто и да е продавач. Сложно. Ами ако се разболее днес, ами ако няма кой да го замести, ами ако открадне, ами ако сгреши, ами ако го уберат, Богу. Простичко, автомати. Машините продават на хората. Брилянтно. Чудесно. По 24 часа, без да се разболяват, да някои се чупят и има съседни автомати. Автоматизирането на бизнеса е нещо много хубаво, което се случва. Още повече с идването на интернет
Преди имаше тези автомати и други разни автомати, за рада автомати, за вестници, за какво и още не, а тези автомати вече са още по-интелигентни. Компютрите продават на хората. Никой не е зависим от никакъв човешки фактор. Никой не се разпилява, никой не му трябва отпуска, точно когато ви пика на сезона, вие да се продавате стоката. Никой няма изпити, матури, каквото и да е там. Машините продават по хората. Чудесно. И по този начин нещата се улесняват. Като се улесняват, стават масови. Масовост, това е най-голямата, как да кажа, там, където има масовост, това има успех. Ако даден продукт не е масов или не може да стане масов, поради дадени фактори, той няма да бъде успешен. Няма такъв шанс. Какво е необходимо да направим, за да направим този продукт масов? Трябва все пак някакъв план да се направи. Как ще ви направим този продукт масов? Имаме нещо. Аз не случайно ми питах преди това, кой с какво се занимава, за да може някакви конкретни примери или да работим с нещо конкретно. Ето, примерно, на моят магазин. Това е добре. Как може да стане един онлайн магазин масов? За да може хората да го ползват масово. Хората трябва да разберат за него, защото трябва да се рекламират някакво. Трябва да се рекламира. Трябва да се популяризира, не? Продуктът трябва да е хубав, да се продава. Ето, значи, ето... Цените трябва да са добри. Цените. Ето, започваме да отмятаме точките в маркетинговия план. Маркетинговия план е реално план как ще го продаваме всичко това нещо, което сме решили да го правим. Значи цена, реклама, популяризация, добри стоки. С добър подход може да бъде. Застраховки. Застраховките влязаха в интернет преди няколко години. Се развиват много добре. И в известна степен се развиват добре и заради това, че са в интернет. Тоест, те получиха масовост. Аз не казвам, че интернет е панацея. Тоест, как да кажа, лекарство от всички болести, но в голяма степен интернет дава точно това масовост на идеята, на продукта, на услугата. Трябва да бъдем наясно какво ще маркетираме, т.е. какво ще продаваме и как ще го продаваме. Трябва да е лесно за продажа. Трябва да е лесно за покупка. Трябва да е като 1, 2, 3. По какви канали ще го продаваме, ще това нещо, което сме решили да го продаваме? Окей. Онлайн магазин за дрехи. Дали тези канали, които ти си изградил в главата си или в плана си, са наистина работещите канали за продажба? Хем е риторичен въпрос, а хем не е. Никола с рециклиране. Дали правилният начин за рециклиране, в смисъл за продажба на хората, за въвличането им в процес на рециклиране, те да дават или там да взимат рециклиране неща. Дали това е правилният? За да може да не съм голословен, да видите за какво точно става въпрос, защо питам така. Защо така звучи въпросът? Дали е правилен подход? Дали е правилен плана? Дали е правилен начин за маркетиране? Ще ви дам следните примери. Кока-кола. Какво е Кока-кола? Напитка, нали? Горяна за.
Ако оставим на страна всичките неща за Кока-Кола, които знаем, кола с ментос и така нататък, кола и ръжда, чувстващите свойства на Кока-Кола. Кока-Кола не винаги е била напитка. Първоначално Кока-Кола се появява през 1886. Изобретява е Джон Стит като лекарство. Кока-Кола доста дълго време се подава бяло. Просто защото се маркетира по начин като лекарство. Те се маркетира като лекарство. Разбирате ли? Никой нямаше да бъде Кока-Кола, ако не беше излязло от аптеките. Поне в Кока-Кола, първоначалният състав е имал кокаин. Писал екстракт от състава кока. Тогава кока е бил позволен препарат, той се е подавал в аптеките. Дори Шерлок Холмс го е използвал. Дори в романа на Артур Конан Дойл. Там имал време такива препратки към Шерлок Холмс, как взимал любимия си препарат. Ето, изобретено нещо, не мога да кажа, разглеждайки го от съвременна гледна точка, не мога да кажа, че е нещо хубаво, имайки предвид вредите, които носим на здравето, но да кажем, да махнем това на страна, че е вредно, изобретено е нещо хубаво, нещо, което тонизира хората. Образно казвам, сега да не влизаме в подробности, но то се маркетира неправилно. Маркетира се като лекарство в аптека. Кока-Кола в един момент започва да се маркетира след като вече е купена от не се сеща името на човека, този с който започва да ядява популярност, те започват тогава да излиза от аптеките и да влизат в магазините. Те се продава вече като напитка. А добавяйки през началото на века малко така цвят, малко подход, малко дори сексуалност в известна степен, марка да става много популярна и много печелиш. Става номер едно марка в света. Levi's. Или създателя на дънките. Levi Strauss. През 1879 създадено от него като работническа дреха за работници, за фермери, за така наречените Rednecks. Знаете ли защо Rednecks? Защото по цял ден наведени на полето червенявали вратовете. И казвали червени вратове. Или казвали сухомерно. Гражданите и казвали населените Rednecks. Levi Strauss просто е имал идеята да създаде много такива много добри панталони, дрехи за фермерите, за да не ги късат често. Защото ползвали се преди това други дрехи, сега са ги късани. В един момент изобретяват тези, които са с разни капси, с разни дебели шелове, с общо такива неща, които първоначално са имали абсолютно утилитарна цел. Просто да бъдат много здрави. И те са били, първоначално са били тъмни, много тъмно сини всички. След това вече стават светли, бели, и къси панталони, и коли и така нататък. Това вече е след много години, може би след стотина. Първоначалната идея на дънките е така наречените джинс е било да бъдат много здрави. После стават любими на много хора. Нещо любопитно, самата дума джинс и думата деним, знаете ли откъде идват? Самата дума джинс, това е преиначено английско от дженес, т.е. женес, аз не знам точно как да се произнася на френски, което е пък малко преиначено от гене, защото първоначално генуанските, фабриките в Генуа започват да правят дънки. В смисъл плата за дънки. Оттам тръгват гене, дженес, джинс в Америка.
деним, думата деним идва от грачето Ним. Ним е италианско, т.е. Ним е френско граче. Там са правили боите. Там са имали текстилни фабрики, но те са слагали за добрите си бои. И реално джинс деним се означава нещо като дънки от Ним, от град Ним. Деним. Там се ги украсява, в смисъл се ги оцветява. Дънките след това започват да изглеждат много добре, но те добиват именно масовост и добиват успех, именно когато започват да се маркетират вече не като дрехи за фермери, ами утилитарни дрехи за хората. Нещо друго интересно. За да не си помислите, че тези примери, когато е сгрешен, мисъл е неправилен маркетинговия подход, са някъде там далече и някъде много назад във времето и само с някакви супер брандове. Един пример, който е абсолютно такъв ежедневен пример от ежедневието на моето, твоето, ежедневието на всеки. Бях гледал интервю с собственика на студио Арт Лебедев. Познато ли му е името Артемий Лебедев? Не? Ами Артемий Лебедев е руски дизайнер, признат за може би най-добрия в момента в света. От това е всичко, що се касае дизайн. Индустриален дизайн, веб дизайн, структура, всичко, що е свързано с дизайна от най-широкото му понятие. Бях гледал интервю с него. И той разказваше за един негов проблем от Москва. Да, студиото на Артемий Лебедев е базирано в Москва. Има там една огромна сграда, където има стотици дизайнери, които правят всевъзможни неща, след малко ще ви ги покажа. Всъщност не, да се следващите слайдове. Ето примерно какво прави Артемий Лебедев. Часовник за работещи хора. Готово, нали? Лаконично. 9 до 6. Другите часове ги няма. Но освен това и дъска за писане. А стрелките може да ги пипнеш. Това е дъска всъщност. Готово, нали? Автомобилен навигатор. Кръгъл. Те, голяма част от приборите в колата са кръгли, защото не и навигаторът работи. Много добре се вписва в интериора на колата. Това можете ли да се сетите какво е? Ключи, да. Държател, други положение. Сушуар да сепка. Сушуар? Ключ държател, добре, близо. За домашни любимци, не разбирате. Такива готини неща прави Артемий Лебедев. Представете ли се, с който се скучите, постоянно сочат пистолетни линии. Да, доста готово. Това са реални неща, в смисъл не са концепти. Вътре си има една ролка с пружина, която навива обратно лентата и прибира и става пак пистолет. Това вече е базик от него, но пак е нещо готово, което исках да ви покажа. Подписът към тази картинка беше директна връзка с Чубайс. Чубайс е всъщност генералният директор на руската електрическа централа, енергоразпределително дружество. Директна връзка с Чубайс. Шът? Конектиш. Казуса на Артемий Лебедев. Както вече ви казах, сграда, офисна, вътре огромни такива зали за дизайнери, за всякакви такива креативни хора, които правят най-различни такива неща, които преди малко ви показах преди на своята.
изключително високи специалисти, може би най-добрите в Русия, а и признати в момента и в целия свят като супер специалисти. Имал съм възможността да бъда за малко в техния офис. Трябваше да говорим за един проект, онлайн проекти. Те първите думи, които казаха, вижте, радваме се, че сте дошли, но преди всичко искаме да ви кажем, че като започваме да говорим за всякакви проекти, при нас сумите започват от 6 цифри в долар. Дали има нужда, дали искате да продължим да говорим? И вече човек се прави изборите, дали иска наистина да продължи. Но нивото е изключително високо. Та неговия казус. До тази сграда ресторант. Ресторантът обаче не върви. Не, това не е този ресторант, аз просто давам пример. Понеже не можах да картинка да намеря, където има едновременно Нимус Спа и ресторант, не става тази картинка. Това само обикновен ресторант. Ресторантът не върви. При положение, че дизайнерите, които го работят, да и всички хора в съседните сгради изкарват изключително високи заплати. По всякакъв начин анализират, не могат да разберат. Кухнята е хубава, цените са добри, всичко е нормално. Не върви. Ресторант. Какво предприема Артемий Левов? Мисли. И сменя табелката. Вече не е ресторант, не е кафе. Кафе е широкото понятие. Не разбирате, ние в България на кафе казваме, там не видим само кафе. А кафе в други страни е по-широко. Там може и да капнеш, но някак си по-като тип като бистро. Но просто, ти сядаш, поръчваш, веднага ти носят, капваш, заминаваш. Ти не сядаш само за кафе. Табелката от ресторант се сменя на кафе и заведението тръгва. Неправилно маркетиране. Нещо, което е било. Те нищо не сменят. Те нищо. Просто табелка. Той каза, че му се стрували няколко лева. И смисъл да. Рубли, много превърнати в лева, няколко лева. Представете ли си? Понякога бизнеса е наистина много под въпрос, именно заради елементарни неща. Не случайно въпросът беше зададен преди това маркетингов план с въпросително. Как ще го маркетираме това в региона, което вие имате като идея? Колко лекарство тип дънките работнически дрехи, ежедневни дрехи за всички хора. Ресторант, кафе. Тънки моменти. Но ако не го направиш, може никъде да направиш своя продукт или своята услуга масово. И никога нищо не тръгне. Има повод, който може да се види случайно. Добре? Всичко останало е окей. Как? Най-добър начин ще предава по нещата. Това е един от най-добрите начини за предаване. Обърнете вниманието. Това е рекламен банер на Бостонски маратон тази година, който мина преди месец. За първи път 4 хипербранда се обединяват, за да продават повече. New Balance, Nike, Puma и Adidas. Обективно New Balance се сложи най-отпред, защото е най-слабия бранд от всички. За да може той да направят акцент върху него, да го вдигнат. Вижте ли какво партньорство има тук? Очаква така, малко ми настъпва и още това да запомня. Вижте ли ако човек не го разбира, няма нищо, кой знае какво да забележи тук, но
на бизнес език това означава нещо много силно, което се е случило в бизнес света. Света на бизнес, на какво правим това. Партньорство 4 супер бранда. И трите от тях са абсолютни лидери, четвърти е известен основно в щатите. И те го вдигат. Не само това, те просто се обединяват заради кауза. И се рекламират върху един банд, върху да са най-идеи. Те създават партньорство. Създават добра кауза. Това е антипод на съществуващото едно такова виждане за нещата, че аз трябва да го направя само аз. И само аз да съм той да го прави. Като правя само аз да се го държа само за мен и си никой да не допуска. Това е добре, окей. И Coca-Cola също не допуска хората да изнаят тайната рецепта. Те също се обединяват с разни други брандове. Ето, задам един пример от нашото ежедневие, нали всичко да не звучи чак толкова много далече, че само те там го правят. Ето ние другата седмица в събота няколко такива бизнес центъра във Варна, които се грижат за това да даваме тласък на бизнеса в града, различни категории, като Варна Лаб, като Open Coffee, Ubis Club, Startup Weekend. Ние ще съберем, може би и БТК ще присъстват, организации в подкрепа на бизнеса в града. Няма да воюваме, а първата събота имаме среща, да седнем и да говорим как да се случват нещата по-глобално. По-на големи парчета, не дребната тази не знаете, една такава дребнава, дето аз само за мен си. Другите не искам да говоря с тях, защото те са ми конкуренти. Нищо подобно. Партньорство. Това е нещо много силно. Когато фирмите се обединяват, името на дадена цел, името на дадена кауза, нещата се случват с много по-голям мащаб, с много по-голяма бързина. Защото после се обединява и се създава синергия. Обаче, когато се създават разни партньорства или когато се създават някакви нови неща, винаги се намират хора, които учебни. Следващия слайд се казва: не дай да хейтиш, защото ще ти намерят цакът. Ако ти започнеш да хейтиш другите, да се опитваш да ги учебни, защото така по този начин да докажеш себе си на своя продукт, те ще ти намерят цакът. 100%. Защото ти, ако не го правиш, те за сигурност събират компромати. Затова събира и ти. Защото другите, но не дей да хейтиш. Само ги събира. Папка на компютъра да си. В тефтерчевище. Някъде там в някакъв файл, някъде нещо. Или просто да ги помниш. Важно е да събираш компромати срещу останалите. Спорно с това да се ставаш партньорство. Тук има малко конфликт, нали виждате? Конфликтът се създава от това, че не че ти да събираш компромати срещу партньорите, а просто да си ги събираш по принцип. Защото колелото понякога се завърта и някой, който в даден момент е бил приятел, в следващия момент може да иска да направи нещо в твоя вреда, в вреда на твоя продукт, твоята услуга, твоята марка, за да може да те принижи, за да може да излезе на път да преден план. Не, че нещо лично, примерно, ама просто той си избрал такава тактика. И ти трябва да имаш винаги нещо от задния джоб скрито, за да можеш да го изкараш. За да можеш ти да предотвратиш срива на своя бизнес. Защото всичките неща, които преди това стана въпросът за тях, те са окей,
когато градиш. А това е твоята защита. И трябва да имаш защита, защото ако нямаш защита, много бързо се стига до финални последствия. Разбий стереотипите. Това означава да ги разбиеш първо в своята си глава, не някъде друго. Аз така направих едно малко отклонение за защитата, защото е важно, просто беше момента. Сега се връщам отново на креативното в бизнеса. Разбиеш стереотипите в своята глава, означава да започнеш да излезеш от стадото и да започнеш да мислиш като другите. Тоест, да мислиш съвсем различно, не както другите мислят, съвсем по друг начин. Преди и след iPhone. Какво беше? Сещате ли се? Тези телефони, единият така се завърташе, като другия онака се завърташе, като другия беше с клавиатура отляво и отдясно, а като другия трябва да го слайднеш, че да му излезе пълната клавиатура. А другия се отваря еди си, а третия така се завърта. Хората бяха луднали и най-вече тази лудница задаваше Nokia, вече нещо против. Окей. Все още са едни много добри телефони, бяха изключителни, но те задаваха тази лудница на всякаквите форми и всякаквите функционалности. И хората се бяха обърнали. Фирмите всички се бяха обърнали. Всички се бяха хумнали да изведат нова форма с нова функционалност, така че това да е нещо абсолютно невиждано и изключително. Още ще бъде iPhone, ако Стив Джобс беше мислил като тях, да прави все по-интересни форми, с все по-такъв дизайн, с все по-някакви там супер копчета, функции, въртележки и какво въртене. Просто ще да бъде един от тях. А той какво направи? Той направи наобратно. Стив Джобс направи обратното на това, което всички очакват. Тоест, те абсолютно не очакват това да се случи. Той спря да мисли в тези категории, махна всичко. Всякакъв дизайн, една правоъгълна кутийка. Всякакви такива слайдвания, всякакви такива отваряния, затваряния и така нататък, аут. Всякакъв дизайн, аут. Копчета, вън. Нищо. Една черна кутийка. И всичко вътре. Той да се съсредоточи внимание, да вкара цялата тази функционалност, даже още много повече неща вътре в кутийка, а не отвън. Ето това е пример за силен ход в бизнеса. Когато другите мислят еднакво, човек да мисли по друг начин. Силно, не? Не. Имам 10%. Да си представим, че в момента е годината, когато излезе първия iPhone. Сещате се, излезе iPhone, ще говориха за това, бяхмеше се за това, вау, и така нататък. Обаче това е направил Apple. А другите какво правят? Другите в един момент просто бяха изненадени. Изпяха и гледаха и можеха да разберат какво се случва. А се случва това, започна да се случва това, че хората казаха не благодаря, тези телефони на страна, искаме тези телефони. Какво ще да бъде, ако примерно Samsung беше казало, не, ние сега ще предприемаме глобална атака. Ще кажем, че iPhone е нещо лошо. Този тип телефон, формат телефон е нещо лошо. Огънят тръгва, разбират ли? И те да кажат не. И да се опитват да наливат пари и време и енергия в това да
да каже, че това не е правилно. Нищо нямаше да се случи, нали така, че хората правят своя избор. А те определено избраха този формат от телефона. Тип iPhone. Идеята на този слайд е, тази идея, на това понятие, ако не можеш да изгасиш огъня за пълни селото, е не да се бориш срещу огъня, който вече се създава, който вече е тръгнал, а да правиш пожар от него. И абсолютно адекватен ход на пазара тогава беше излизането на аналогични телефони като iPhone. Всичко останало, което тръгна като такъв тип формат. Ще да бъде глупаво, ако фирмите влагаха още пари в това да доказват, че онова старото е хубаво. Porsche. Това направиха пък те. Годините бяха на началото на 2000-те, преди 10 на години. Хората масово излязаха от своите седани, купета, комбита, всяки подобни малки коли и масово започнаха да се качват на джипове. Разбирате, в контекста на предното мислене, въобще можеше да се съпротивлява до край, да казва не, купето е най-добрата форма и ние ще принтираме тая форма и ще копираме и копи-пействаме още 100 години. Не върви. Това направиха Porsche, направиха първия болид, градски болид в формата на джип. Пуснаха Cayenne. Вместо да се съпротивляват на тенденцията, те използваха. Аз по него време, когато хората масово започнаха да се купуват джипове, живея в Москва. И просто кипеше. И тъй като нямаше адекватни аналози, хората бяха принудени, европейски аналози, хората бяха принудени да си карат от щатите. Много скъпи. Линкълни, доджове, фортове и всякакви такива, които горяха естествено безумно много, струваха безумно много и частите им струваха безумно много. И в един момент производителите на стандартни седани, комбите и така нататък просто почнаха да пускат джипове. Както ние казваме, джипове в смисъл офроуд. И по този начин те подпалиха и нататък и даваха масовост. Започнаха да се появяват и лоу-кост джипове, т.е. марки, които са не такива престижни, като примерно Porsche, Audi, Mercedes. И започнаха да изгледат и Kia, и Great Wall, и какви ли още някакви хобия. Важното е формата. Хората се кефиха на формата, все още се кефят. Хората се купуват формата според джоба. Не е задължително вече да се съобразяваш с това, което има на пазара, просто си купуваш това, което ти е според джоба. Като ти позволява джоба да си купуваш Porsche, като ти позволява да си купуваш Great Wall. Но ти си имаш формата. Ето по този начин производителите подпалят на пазара. Вместо да се съпротивляват. Новите форми, те са неизбежни. Още да се използват. Това е пак в подкрепа напред. Ако искат от теб нещо, ако искат от теб го дай, веднага, цялото. И колкото се може по-бързо. Тук ще ви дам няколко пак от ежедневните примери. Пак за да не се създава впечатление, всичко е много далеч и само в големи корпорации се случва. Забелязвали ли сте на разни места, примерно книжарница? Книжарница и на вратата разпечатан един лист или написан от продавачката. Тук няма ксерокс. На пръв поглед това е нещо стандартно. Нали? Просто мислиш се и хората не са решили да има ксерокс. Тук не са сложили и просто го сложили това, да не хората да не ги занимават с глупости. А вижте ли какъв скрит смисъл на това нещо? Без да го сложат това нещо, значи са ги питали поне 100 пъти. За да им писне, че да го разпечатат, че да го заведат на вратата.
Не някаква реклама на книжарницата да залепят, ами, че няма ксерокс, точно тук няма. Не търсете тук ксерокс. Забелязвате ли как в това нещо се губи цялата бизнес идея? Ако те го искат, защо не го дадеш? Защо не го искат? Ще печелиш от това. Просто служи един ксерокс, и печати тези копия, които идват да се правят на тебе. Или онова другото. Тук не се продават цигари. А защо не се продават пустите цигари? Значи те са питали тебе. Много пъти. Значи хората очакват от теб ти да продаваш цигари. Защо не го правиш? Да, тук сега с цигарите може да има и с ксерокса може да има някакво оправдание от сорта, а то много струва. То много струва тази лицензия, там той лиценз да го купиш, там да го получиш, и много струва този копиран апарат, нищо подобно. Защо го търсят от теб, ще го избиеш в много време. Вземи назаем да прави. Това е ден, спирам, паркирам с колата до съвсем близо до тази морската администрация. Там ред с такива офиси и друг офисни сгради, едната от тях с много големи букви написано. Тук не се набират моряци за кораби. Значи там търсят, там влизат хората и по някакво стечение на обстоятелството при тях търсят работа като моряци. Добре, колко ти струва да сложиш един човек там, само бюро, да ги регистрират тия хора, които стоят за работа. Да се договориш с съседните фирми, да им кажеш, аз ще ви ги давам, тия хора, някакъв процент ще ми дават. Или има много други такива. Тук не е продаваческа агенция и така нататък. Окей, съвсем малко преди края. Продукта или услугата трябва да дава емоции, трябва да има емоции, трябва да провокира нещо в човека. Емоциите е енергията, която вие трябва да създавате, за да може да се връща обратно, като печалба. Емоция, провокация. Нещо с нещо трябва да хората да бъдат провокирани, за да могат да купуват. Ако няма провокация, ако не им създавате емоция чрез продукта, чрез услугата или чрез подхода, нищо няма да се случва. Веднага се засмяхме, нали? Това е вече слайда конкретно към човека, който се занимава с бизнеса, какъв трябва да бъде. Трябва да бъде такъв. А защо? Защото, вижте сега, тия хора, вие като сте такива, никой няма да иска да купува от вас нещо. Никой няма да иска да ви бъде партньор, клиент, доставчик и всичко останало. С скучни хора е скучно да се работи. Много скучно. Много тежко, много мътно и тегаво и всяко. Държавна администрация. С такива хора е много леко да се работи. Ако предприемача е такъв, неговите продукти създават такива емоции в хората, неговия екип е такъв усмихнат, неговите клиенти ще са усмихнати и те ще се връщат при него. По този начин не става. По този начин става единствено с монополите. Писал, само ако си монополист, там можете да си или такъв или такъв, какъвто си поискаш, няма никакво значение. Ти като държиш някакъв монопол, може да си всякакъв. Но това пак няма да направи хората много щастливи и пак това ще се връща с обратна знак. Още повече, че човек като е щастлив, много по-лесно минава през трудностите. Те са абсолютно ежедневен човек, който се занимава с бизнеса. Здраве. Това е много важна част. С това може би и приключвам. Да, мисля, че това е един от последните слайдове. Зори. Понеже Зори ми прави знак, че трябва да приключвам. Здравето е нещо важно. Аз от самото начало казах за интуицията и за болката. Ако правите нещо, което
постоянно ви боли тялото от него, в един момент ще скапва здравето. Вие имате ограничено количество здраве. Това е като в този случай. Само че ако в електронната игра можеш да отидеш някъде и да си вземеш, да се заредиш, в живота няма откъде. Мисъл има откъде. Не сега ще кажа за това откъде може да се зарежда и предприемач, но има един такъв, една такава приказка, където здравето било най-важно. А защо е най-важно? Защо пък да е най-важно здравето? Да, то наистина е така, но защо? Просто ние сме за малко в този живот. Ние сме тук, за да творим, поне аз така го възприемам. Аз, правейки бизнес, аз творим. Ако моето здраве е лошо, аз ще творя по-малко. Ако съвсем го влуша, аз ще приключа моя си път, моя си живот и няма да мога да творя. На мен моето здраве, лично моето ми трябва, за да мога да творя, за да мога да правя това, което правя, което ми доставя удоволствие. А ми доставя удоволствие това, което като го правя, не ме боли тялото. Разбирате ли, това е една взаимна връзка така. Като ми е приятно, като ми е спокойно вътре, и продукта става добър. И хората се радват на мен. Като ми е вътре напрегнато и ми боли, и накрая също се случва с това. С продукта, с хората, с клиентите, с всичко останало. А като правя неща, които не са им присъщи,